повод за радост в дни като днешния? Не. Много е тъжно. Аз се занимавам с веселие. Но ми е болно и затова съм тук. Особено на това, което днес цял народ видя в президентство. Навежда ме мисълта, че в България доста политици трябва не да се скрият от политическата сцена, да се скрият от България. Страшно обидно е на държавния глава да пресечеш една пресконференция, която ще започне за нас, за националната сигурност по такъв начин. И още нещо, аз днес се притеснявам, защото всеки ден съм тук. Защото аз съм гражданин на Република България. Искам младите, които се събират тук, без никой да ги викат, с невероятни енергия, да имат бъдеще. Не виждам и си мисля, че днес видях доста момчета, които тук са с счупени уши, нищо против вида им, здрави, дано не се получи това, което мисля, че ще стане да се опоръчат тези мирни граждански протести. Излизал се хиляди пъти на сцена. Публиката може ли да бъде излъгана? Публиката, ако говорим за нас, които сме сега, както някои журналисти и днес лидери от разни партии, например Коалиция за България, някакъв Христо, и нарече лумпени официално, аз го чух, които ще ли да пораснат след 15-20 години, ги молят да първо да не ни наричат хората от улица. Ние сме на улица. Не сме хора от улица. Аз имам приятели, те имат семейства, имаме домове. Ние сме излезли на улицата точно заради такива политически лумпени, бих ги нарекал. Първо да обърне внимание на децата и майки. Вече знаем кое е детето и коя е майката.